Повечето хора гледат на кортизола като съвършеното зло, което не е точно така. Тялото ни е уникална машина, изпълнена с сложни механизми, перфектно балансирани помежду си. Такъв е и кортизола. Един уникален хормон, който буквално прави сигурно посрещането на всякаква потенциална опасност, като например увеличава менталното осъзнаване, мотивацията и фокуса чрез конвертирането на норадреналина в адреналин, увеличава сърцебиенето и силата на контракциите в сърцето и мускулите посредством същия механизъм. И сега преди да си казал, ама това не е ли нещо лошо? Трябва да знаеш, че когато ти се случи нещо изненадващо, изплашиш се, например, се активира тази каскада от мигновени реакции, чиято функция е да те съхрани. Номер 3. Мобилизира складираната енергия. Въглехидрати, мазнини и аминокиселини. Тоест, самото използване на енергия. И номер 4. Увеличава кръвната захар, ако е прекалено ниско, за да ти запази нивата стабилни. До тук добре, но какво става, когато тези хормони са хронично завишени?